Готов ли си? Да, готов съм. Давай. Къде отиде, човек? Чакай, стой същия да стой, гледай. Ще го направим пак. Чакай. Гледай. Само да зареди. 5 секунди минимум, 10. Мисли. Чай си пусна тринките за много мен спит. Какви смотани рога имам? О, не, фък. Си не стана. Трябва да релокна. Чакай, дай пак. Тъй. Изчакай само да ми дойде колдауна. Имаш препари. Още 15 секунди. Имаш препарейшън, човек. Да, но... И да. Заради 5 секунди ли? Аре, дай да чакай първо да релокна. И добре. Ай, давай. Приход се. Абе, И продължавам да касам иначе. ако имам меч, ще дойда, ама няма. Ще направим. Един human меч. Да, ама трябва ми 15 левел за блинк. 20. Ще го правим ли пак? Искаш ли? Ама Не. яла, ще го пробваме от тука. Не, ви... Откъде? От тука ще пробваме, ела. Добре. Аз от тука не съм пробвал. Няма да стане, обаче от тук май ще стане. Виж тук как е. Да. Я пробвай тук. Да, чай да регулвам. Дай. Чакай, сега ще ти покажа един клич, аз вися. Ела. Къде си? Оф. Има пред тебе. Значи идваме тука. Идваме там. Чакай! Значи тъй. What the fuck, брат? О май гад. Гледай, ще направя, гледай. Значи застани до едно голямо дърво. Къде ти го научи? Ето и дето го виждаш. Оно и отсреща пред мене точно. Застани там. И напред да го гледаш горе в клоните. Така? Направи ли? Да? Чакай малко. Ма в кои клони да го гледам? То голяма работа, гледай. Просто го гледай. Ама ти къде си, бе, брат? Гледай, бе. А ти си на... Гледай, небето. Гледай. Идвам, виж ме. Коста. Виж ме. Къде? Не мога да видя къде си. Виж, къде съм? Не. Бях горе на дървото. Горе на черещата. Ела да пробваме от тука пъга. От тука. С релога е това. Може да стане. Дай ми такова. Готов ли си? Да. Аз даже релувам. Чакай, не. От другата страна. Чакай, не. Ела. Чай са. Ще се качиме горе и тогава ще таковаме. Тогава ще какова му. Чакай. Замазай. Така? Слез от малта. Давай ми дуел. Качих се горе. Чек, вече не те виждам. О май гад. Видя ли къде
Дай пак, чакай, хилнима ми дай го. Хилнима на Макс. Нямаше съдъчек. Preparation. Ой, видя ли къде е тук тик на върха отидах? Снима ли го? Да. И продължавам да снимам. Чакай, дай. Чай да ролу. Трябва да тръгне на ролу. Дай. Бързо. Камерата ще е такова нагоре. Дай. Онга. Ой, виж къде съм. Не, скочих, не. Къде си? Умрях. Си не мога да е ресна. Педал. Ами... Добре, мъртъв си обаче, още съм в дуел, разбираш ли? What the fuck? Качих се на върха, човек. Да си професионален гличър. Ела да глишиме тука, без спринта. Ела. Илко, Тук съм е тука застани. Тук заставам. Ей, чай. Слизам от монта. Дай да помога, чакай тома. Да ти вкъникна направо. Качих се на върха, че. А с меч, блинка, като ти дава повече време, знаеш колко по-яко? Охо! Дай долу, чай. И пак да изтъпва. Чай да изляза от лоу и да вляза. И трябва да ида да се поправя. Защо ще се поправяш, бе? Защото съм жълт, червен де. Жълт или червен последно? Червен съм. Колана и ръкавиците са ми червени. Аз мислех, че си левскар. Ой. Ах, бейби. Чупи ме ли в колите? Той идиот е брат, направо. Професионален глич номер 1 съм. Човек, във форума има ли начин да го качим? Тука в ласно ли? Чакай. Виж. What the fuck, Виж къде съм в земята. Леле. Този глич не го бях научил. Ако не може... Ако бяхме с мейджи... Не тут. Вижда ли как лична, бе? Не. Не му... Ето го пак лична. Чакай, вече го научих и то глич. Чакай сам. Дева не става. Ето тук ще гличнем ли? Ето го. Виж го. Чакай. Ще му хвърлиш ли небе? О, да фак, потъвам, виж. Котката потъва. What the fuck, виж брат? Снимаме, брат. What the fuck, Jake? Я тук някак... Не. Аха, не. Виж на стената. Не, чай. Не става, тук не мога. Чай. Тук. Ето тук ти. Добре. Вижте, брат. Къде си? What the fuck? Виж, видя ли как ходя? Тръгнах назад, обаче си едно вървях напред. Честно. Ето и аз чуя, когато стигаш там левели, къде бях с вълка. What the... Да кандирам нагоре.
Виж ма мене, човек! Не мога да дойда пред... Честно. Чакай. Дай. Басът ти путката майнена. Ето тук ще гледаш, не гледай кофта. Чакай. Ето го, ето го. Ето го. А тук? Да. Това всякъде го има този човек. Чакай. Виж, виждам. Чакай, какво? Виж. Чакай. Не. Юко. What the fuck? Чакай. Чакай. Аре, бе. Виж, брат! Виж! О, брат! Юко. Виж. What the fuck, бе? Къде, не мога минал долу. Къде си, бе? Ай, ще плуме. О! Не стана. Не става ли? Чакай. Не става. За пред камера. На здраве. Мерси. Чакай. Чакай, тук може са глични, бе. Его! Не, Ела, човек! what the fuck? Ела, бе! What the? Юко, бързо. Ама не мога! Чакай, освободих се. Идвам. Чакай, виж, гледай. Чакай малко. Виж. Чакай, виж, гледай. Да фак, бе. Гледай. Май стива. Ей го, брат! Ей го! What the fuck? Виж, брат! Скачам. Гъбелопа. Човек, не мога изляза от тук. What the? Дай назад, е тъп. Гледай, виж. What the fuck? Аз пък изобщо не мога мръдна. Ами аз не мога. Виж сега един друг. Чакай, не е тук. Аре, бе. Чакай. Не! Деба. Аре, махна ми със сигнес, аре, ходим. Аре. Идвам. Чакай, ще изчакам. Ела тук да спрем да глична. Не, чакай. Там назади имаше едно място. Ела, брат. Аре, бе. Ела, брат. Чакай сега. Само не знам дали ще успея пак.
С какво бях направо тук? Ето го! Ето го, бе! Къде си? Ево. What the... Ето го. И трябва да скочиш. Ето сте. Еми. Ай, гледай, не мога да изляза. What the fuck? What the... Не мога да изляза. Ето, заради това играя Last of Us. What the... Юко, Стормит, нали? Чакай, къде е? къде е? При порталите. Ела? Сега ще трябва да се качим пак горе, нали? Чакай, тук глиснах. Чакай. Какво? Oh, fuck. Чай. Не. Ето. Ела, виж друг глич. Ела. Ела, тук е. Не, ела. Виж тя. Гледам. И... Виж къде съм. Добре, то... Не, бе, защо? В Оргебрар го има подобен глич да се качаш на уния. И в акорите са много често го използвах. Също и в Zipperwall има с една факла. Нали знаеш в Оргримар факлите? Да. На тези факли може да се качваш, човек. Омага. This is Last of Us, please. More glitch. Чай сам. Гледай го. Аре! Чакай да отделя симките. Да чопля. Чопля симки. Педал, сега аз като няма да снимка, какво правя? Еми, да си го начукаш гъзът. What the fuck? Ко? Къде падна, човек? Виждай! Падна ли? Да! Между стената и вратата съм. Къде ще е? Иска във ъгъла точно. What the? What the? Не мога, брат! Чакай, излязах. What the? What the? Юко, Да. ела. И аз бях там, само че отгоре. Ама. Ай, бакта на враг там, бе. Абе. Ще му бак путката, май. Царят на гличовете не може да гличне. Аре, бе. What the fuck? Чай се, тук заставам, ти ли? Да. Дай ми дуел. Чакай. О, мъгъл, бе. What the Дай да fuck? ресна лола.
Снимаш ли още? Да. Така, драги зрители, ако искате безплатен акаунт в LastWall, моля, слушайте. Име. Илко е педераст. Парола. Дончо е тъп. Обаче Донч с 4 или с C и H? С 4. 4. Аре, чих! Лобонде, зареждам. Ако търсите някакви герои в LastWall, пишете на XDarkDMG. Той продава много. Не, сериозно имам герой, дет не ми трябва да ги продавам. Давай, чакай. Тутката майка. Чай ще дойда с хънтъра, бро. Ама не, с хънтъра не мога па. А? Сега ще покажа с хънтъра. Ще дойда при тебе, чули? Ху. Човек, защо ми покажа, че си още тука? И че си в Stormwind? Сериозно, човек. И какви сте с неща, де ти ги пиша, бе? Това от експера, бе. И за първи път ми се случва. Или вика, че само в LastWall. Това е LastWall, човек. Вися. Абе, аз умирам, бе. Чакай, бе. И козинурката е мъртва, брат. Виж как се отвори устата. Дали ще мога да направя с летяк на чатъра? Да пробваме ли? Ай да пробваме. Ай, аз ти чатъра. Не. Не, тук не става. Трябва да отвориш въпросителната аутостънк, character стънк, аутостънк. Ауто на стък. Не стънк. Абе, защо ти ги пишете из работи, бе? Яде? Oh my god! Oh my god! Я чакай, я ще... Айде да намерим вода. Вода? Да, обаче по-дълбока да покажем ония глич. Ела, аз знам къде има. Е, той тук има човек, обаче е плитко. Ела. Ай, тук има вода. Не, тук е плитко. Отиваме в язовира. Ще завира. Ще си хващате ми риба с грифон. И с някаква умрела птица. Гарга. Или от е моето там. Банда ли е, пове. С око на корема. И с някаква гнусността. И аз не го ядя, него му ядя главата. Ето, ела. Тук ли е? Да. Запивай мишката надолу, надолу. Ето го, ето го. Чакай да малко по-надолу. Не ми иска въздух ти. Доста е Илко. Ама защо си по-бърз от мене? Начали спи. Да, ето го е. Ще варя по дъното. What the fuck?
кажем здрасти на ривите. What the fuck? И бахте странните риви, човек. Нали? Човек, гличнах тук, ела да видиш. На дъното. The fuck? Не мога да си оправя камерата, човек. Добре, бе. Аре, бе! Какво? Излязах. Дървото, дали ще успеем да гличнем? Да. Аз си минавам през него. Ето. What the fuck, хареса ма? Ота, Илко! Да, Ела при мене. идвам при тебе. Какво? What the fuck, бе? Дай да видим в селото дали ще можем. Това е село на алянсите тук. Да, бе, на алянсите. На хордите пак. Той брат, като гнездо. Гледай сега. Минавам през него. Виж сега. Гличвам. Чакай. Ама аз минавам през него, човек. През клоница. Ама. Погледни какво правя аз. Къде си? На близкото. Какво е като изтребител е под водата тъй? Брат! Виж как гличнах! Виж я, брат! Виж на мене! Виж аз съм се виждам, ама плувам. Виж какво става, човек! Ела, следвай, май! Изчай малко и аз да вляза под водата. Бой, аз глитнах е в теме. Защо не мога глична? Аха, ето го. Не ми се вижда само когато поемам си въздух и се потапя пак. Аз съм от Yu-Gi-Oh! Сети ли зония с рибите? Кой бе? Имаше един с риби от Yu-Gi-Oh! Много се гледал аз Yu-Gi-Oh! Какво? Брат, ела! Тук можеш да минеш през моста. Какъв? Чакай, че му бие едно тъпо. И глична вече. Кочи, бе? Облаци има тук, човек. Чакай, кога дойдох тук, бе? What the fuck? Аре, помогай! Изчакай, че глична. Къде си? Колко биш ти, бе? Не го бият, те ме бият. Идва една. Що съм още в комбата? Ота, Илко! Какво, бе? Виж, бе! С спейса? Мъртво нагоре и надолу отивам.
съм в комбат, бе. Вот так, и хуй, бързо, виж. Не го прави по. Човек, в комбат съм. What the fuck? Човек, аз мисля да спираме клипа. Еми, малко ли стана по обичай? Малко ли стана? Това беше от нас за Last Wall.